Добър ден! Благодаря на всички ви, че сте тук с нас. Преди минути започна конференцията на Българското председателство за здравословното хранене при децата. Събитието беше открито съвместно от заместник министрите на здравеопазването и на земеделието, съответно госпожа Жени Начева и господин Цветан Димитров, българския омбудсман госпожа Майя Манолова и Европейската комисия господин Джон Райан от Генерална дирекция здраве и безопасност на храните. Поздравителен адрес изпрати и заместник премиера на Малта, здравния министър господин Крис Фиерне. Това е първото събитие за нашето председателство по темата и по водещия приоритет за здравеопазването. Конференцията е работна дискусия на експерти, която се надяваме да допринесе за дебата в съвета и предстоящите заключения на съвета. След приключването на събитието ще бъдат оповестени и резултатите от дискусиите. С това давам думата на госпожа Жени Начева, заместник министър на здравеопазването. Добър ден! Благодаря за участието в нашето събитие. Както знаете, темата на българското председателство е здравословно бъдеще за Европа, здравословно хранене при децата. Темата за здравословното хранене при децата е една от водещите политически теми в хода на председателството. Тя е свързана с дебата за бъдещето на Европейския съюз. Акцентът от гледна точка на здравеопазването е начинът на хранене при децата. Доказано е, че нездравословната диета е сред причините за широко разпространение на хроничните болести в европейски мащаб. Програма за превенция на хроничните незаразни болести, в рамките на която са адресирани всички рискови фактори, нездравословно хранене, тютюнопушене, алкохол, има разработена и в нашата страна. Имаме и подробна нормативна уредба, но вярваме, че винаги може да се направи още и разчитаме на този ползотворен дебат в хода на днешната дискусия. Заложили сме на дебати относно отражението на начина на хранене и храните върху здравето, върху физическото и интелектуално развитие на децата. Ще говорим за нуждата от храни, които са не само безопасни, а и здравословни, за маркетинга на храните, предназначен за децата, за традициите на Европа, за хранителните диети и нуждата от съхраняване на уникалното за стария континент разнообразие. При наличие на въпроси ще отговорим. Благодаря ви. Благодаря, госпожо Начева. Давам думата на господин Цветан Димитров, заместник министър на земеделието. Благодаря. Така да се каже, заслугата, делът на земеделието и храните, сектор от земеделието и храните за здравословното хранене на децата започва малко по-далече, започва от производството на земеделски храни, където наш приоритет е здравеопазване на растения, животни и недопускане на вредни суровини за здравето да се слагат в хранителни продукти. Друго, което е сферата на земеделието и по-специално Министерството на земеделието, прилагаме две програми, вече девета година, две програми за здравословно хранене на децата. Това са програма Училищен плод, Училищно мляко. Специално за България сме обхванали 3400 училища или до 77% от учебните заведения. То не само училища, това са деца от детски градини и ученици до четвърти клас. Предлагат се плодове, зеленчуци. Около 430 000 деца последната година са обхванати от тази програма. Виждаме интереса. Всяка година имаме един постоянно нарастващ интерес. И не на последно място искам да отбележа, че в момента в Народното събрание е новия закон за храните, където много подробно са описани всички нови от последните години европейски норми, включително и такива, които България добавила в своето законодателство, като нови моменти в храните, потреблението, търговията, предлагането. И накрая ще кажа, че Министерството на земеделието в случая
пък и не само в България, и в цяла Европа, са в тяхната структура са обикновено агенциите по храните, по контрол на храните, както е в България, така че нашата заслуга основно, за да формираме, за да предпазим децата от вредните храни, това е контрола от, както се казва, от полето до трапезата на детето. Благодаря. Благодаря, господин Димитров. Преди да пристъпим към въпроси, бих искал да дам думата и на господин Джон Райан от Европейската комисия, Генерална дирекция Здраве и безопасност на храните. Yes, good morning, ladies and gentlemen. On behalf of the European Commission, I would like to thank the Bulgarian presidency for having chosen the topic of healthy nutrition for its first presidency conference and also as a subject for council conclusions. The issue of childhood nutrition is extremely important for a very simple reason. There are huge numbers of our population at the moment who are suffering from chronic diseases, including in particular obesity. And it's extremely important that in the future we're able to find a better way of protecting children from childhood obesity so that they grow up in a healthier way and don't suffer from the burden of chronic diseases which our current population suffers from. This also has an economic aspect as well as a health aspect, because in addition to the large numbers of people with chronic diseases, we also have the problem of the cost of our health systems, where 70% of the cost of our health systems at the moment are devoted to treating people with chronic diseases. And clearly, if we don't stop in some way in the future unhealthy diets and unhealthy lifestyles, this will continue for a new generation, placing burdens on our economic and our health systems. So this is a very important topic. It's a very important initiative by the Bulgarian presidency in order to emphasize the importance of healthier lifestyles for young people so that coming generations will be able to grow up in a healthier way and not suffer from the chronic diseases which the current generation suffer from. Thank you. Thank you, Mr. Ryan. Благодаря. В случай, че има въпроси, ще ви моля да се представяте преди да ги зададете и да ги формулирате кратко и ясно. Да, заповядайте. Здравейте, Мария Чернева, новините на Българската национална телевизия. Имам въпрос към господин Райан. Как виждате общите ни политики, общите усилия като резултат, например, и от тази конференция? Какъв така регламент или задължение на всичките страни членки може да, по какъв такъв ангажимент може да се работи от тук нататък? Господин Райан. Yes, I think there are two aspects here. First of all, we have a lot of European legislation on food safety and food quality. And it's very important that that legislation is properly applied and controlled in the member states and also by the industry. And I think the Ombudsman spoke earlier on this morning on the importance of citizens and consumers also raising their voice when they discover cases where the legislation is not being properly applied. But there's a second aspect which I think is very important, which is the role of ministries of health, ministries of agriculture, ministries of education. And those three ministries are working together for this conference. It's very important that school meals, for example, are healthy, that kids, when they go to school, have a healthy meal, and that parents also understand the importance of good nutrition for their children. And then in 20, 30 years' time, these children, when they grow up, will have a healthier condition and will not be suffering from the chronic diseases of the present generation. So it's a mixture of legislation, but also public health measures on informing health promotion, informing the population. Благодаря ви, господин Райан.
Има ли други въпроси? Заповядайте. Добър ден, Златина се казвам, от новините на Нова телевизия. Моят въпрос е свързан с храненето извън дома в училищата и в детските градини. Ще помоля да отговори както господин Райан, така и може би госпожа Начева. В училищното хранене и в детските градини храната е свързана с организирани обществени поръчки, които се стремят към най-ниска цена, за да бъдат спечелени. От това страда качеството на храната. Господин Райан, дали може да сподели знанията си за този негатив в България, по-добри практики в Европа, а пък нашите власти да кажат дали има вариант за промяна на тази нагласа към храненето в учебните заведения пред децата? Благодаря ви, господин Райан, ако обичате. Do you want me to start? Yes, please. Yes. So, in fact, there has been an important piece of work done at European Union level. First of all, each member state has national regulations or regional regulations on food quality in schools. And this is very basic. It means that the basic standards for nutritional quality of the food is laid down at national or regional level. But there's another aspect, which is the nutritional quality when the food is being purchased. And we have actually developed during the Maltese presidency, which is just finished, and we're now implementing public procurement guidelines to ensure high quality nutritional food for school children. In other words, foods which are low in sugar, foods which are low in fat, and foods which are low in salt content in particular. And this is very important because the market at the European Union level for school food is estimated at 87 billion euros per year. So this is a major marketplace internationally. And if member states together can agree to procure or to buy high quality, high nutritional quality food for schools, this means that they're sending a signal as well to private companies who are producing food, local producers, and other bigger producers, that quality of the food is also a criteria for selection and for the purchase of the food. Thank you, Mr. Ryan. Госпожо Начева, заповядайте. Благодаря ви. Поставяте наистина един изключително важен въпрос. В момента, освен това, което заместник министъра на Министерство на земеделието отбеляза, с отделни наредби, Министерство на здравеопазването регламентира храненето при децата в различните възрастови групи. Ние много разчитаме на резултатите от диалозите, които днес ще се проведат, от документите, с които се работи на ниво Европейски съюз, и съвместно с бизнеса и индустрията ще започнем дебати по това как да подобрим храненето при децата, съвместно с Министерство на земеделието и храните, Министерство на образованието. Отворени сме за такъв дебат и това е една от целите и преимуществата на тази дискусия в хода на председателството. Благодаря ви, госпожо Начева. Може ли да задам още един въпрос? А, да, заповядайте. Mr. Ryan, may I specify my question? You have underlined the importance of food quality, and because of these call of tenders, the quality of food is not a question, because the food has to be cheap, and when it's cheap, it can't have a good quality. You have also mentioned that the salt in the products should not be in a big measure. But we have a piece of bread which doesn't contain a lot of salt, and a very, very, very small piece of meat or cheese, which is also with less content of salt. But anyway, this doesn't make the food of a good quality. In this sense, can the documents, the official regulations, mean indeed what it's meant to be? Mm. Само ще ви моля да оставяме възможност на всички ваши колеги за въпроси. Последно беше. За кратки въпроси. Благодаря. Mr. Ryan, could you please? There are two questions, two answers. So first of all, in terms of the procurement guidelines, the procurement guidelines are exactly intended to solve the problem that you mentioned. At the moment, the choice is very often made on the basis of price.
We are arguing that the health ministries should include, and the education ministries should include, the criteria of quality, nutritional quality, as a second criteria for the selection of the product. So instead of having just one criteria of the lowest price, you also include the issue of quality, because there's no point in procuring food for school children in particular if the quality of the food is not there, and if you're making the problem worse by providing that food. So this is a very important point. So we hope that in the future the member states will also be able to consider collectively the quality, the nutritional quality of the food when they're procuring for schools, but also, for example, for hospitals, for prisons, for the army, for the other public procurement which goes on. It's a very big market, and this is a very important signal to industry. The second point I want to make in reply to your question is the importance of reformulation. Reformulation means that there is a voluntary agreement with industry, and this has been agreed by the member states, that there should be a gradual reduction of certain nutrients in food, for example, salt, sugar, or trans fats, collectively across the industry, so that you have a gradual reduction of the sugar content, a gradual reduction of the salt content. In this way, the competition between the companies is level. You know, you don't have one company producing a very salty product and another company producing a less salty product, but it's a change which takes place across the entire sector, involving the industry. And this is a voluntary system which is working at European Union level at the moment. Thank you very much. Да, заповядайте. Мария Андреянов, Китайска информационна агенция Синхуа. Възможно ли, госпожа Начева и господин Райан, с числа да ни кажат доколко сериозен е проблема с здравословното хранение при децата? Примерно, колко процента от децата страдат от хронични заболявания и затлъстяване в България и съответно в Европейския съюз? Благодаря. Благодаря ви. Аз предлагам, ако приемат госпожа Начева и господин Райан, да бъде изпратена допълнително писмена подробна информация със статистиката, освен ако не държите да... Разбира се. По отношение на националните числа, не мога в момента да дам конкретни цифри. Те ще излязат скоро в доклада за здравето на нацията, който Министерство на здравеопазването ежегодно публикува. Това, което мога да кажа, че в програмите на общо практикуващите лекари и на специалистите, в наредбата за профилактика, която Министерството в момента подготвя, в хода на подготовката на новия рамков договор за 2018 година, се подготвят мерки, изисквания и програми, които са свързани с профилактиката и превенцията на здравето на децата. И там ще бъде поставен един от акцентите ни в националното законодателство и поднормативна уредба. Mr. Ryan, would you like to respond? In addition to being a European Union problem, this is an international problem, and I'd just like to emphasize that. The United Nations has first engaged in health issues at the time of the HIV epidemic, the AIDS epidemic. The second big topic which the United Nations took up is non-communicable diseases. And the sustainable development goals which the United Nations has adopted and which Bulgaria and the other member states have signed up to has targets for the reduction of non-communicable diseases. This is not an accident, because the burden on our health systems, the burden on our economies, the burden on our populations is so big, and it's continuing to increase, that if we don't actually work on children's health, this will continue and get worse. So regardless of the individual figures for individual member states, which differ depending on the circumstances, globally and at European Union level, the issue of childhood obesity and nutrition is a major challenge. Thank you very much. Господин Димитров, бихте ли искали да вземете ви отношение към въпроса?
Да, заповядайте. Бих искал само да допълня към предходния въпрос на колежката за касаещ цените и качеството. Този оптимален баланс, който всички търсиме. Примерно, давам конкретни цифри за България. България за училищен плод, училищно мляко, 20 милиона лева се разходват годишно. Половината са европейски средства, половината са от националния бюджет. Какво се стремиме съвместно с Министерството на здравеопазването да вкараме така, че този оптимален баланс да е в полза на децата? А именно, първото, което е, за да се увеличи една цена, естествено, тя се увеличава, когато е дълга веригата от производителя до търговеца до училището. Затова ние предлагаме съответните нормативни актове, заедно с Министерството на здравеопазването, приоритет на производителите, примерно в случая плодове, зеленчуци и млечни продукти. По отношение на качеството, ние предлагаме законодателството и налагаме вече няколко години използването в училища за децата само на храни, които са по утвърдени стандарти. Доскоро български държавен стандарти или браншовите стандарти на различните браншови асоциации. Това са стандарти, това са храни, които са под контрола на държавата. Тоест, те не идват, те така просто произведени и отиват в училището. Така че с тези два елемента ние значително се стремим от една страна да съкратиме веригата, да намалиме цената и да осигуриме на децата нещо, което държавата по някакъв начин може да гарантира за неговото качество. Благодаря ви. Има ли други? Да, заповядайте. Искала малко уточняващ въпрос към господин Раен. Господин Раен, в България се вълнуваме от така двойния стандарт на храните в различните страни. Така един по-специален, по-подробен анализ показва, че съдържанието на храните зависи от съответните политики в държавите, като например безалкохолните напитки в Германия съдържат захар, защото германското правителство субсидира производството на захарна тръстика. И това го прави евтин и по-качествения продукт. В този смисъл говориме за общи, Европейския съюз има много инструменти, които могат да повлияят на съдържанието на качествата на храните, на вложените продукти. Какви биха могли да са някакви общи усилия, мисли ли се в тази посока, защото индустрията никога не е само национална. Нали? Продукти от Европейски съюз идват и в България. Не говорим за безопасност на храните, за качество на храните. Господин Раен, темата за двойния стандарт на храните не е тема на днешната конференция, но поради значимостта и сме включили, ако може да вземете отношение към нея. Yes, this is a problem which the European Union is fully aware of, first point. President Juncker, when he made the State of the Union speech in Strasbourg to the European Parliament, specifically referred to this problem. I think there are two aspects which are concerned. First of all, the application of legislation. So in other words, legislation provides, for example, that certain ingredients such as additives, but also sugar content and allergens should be clearly indicated on the label. And I think it's important that the product which is contained and the label are compatible. In other words, that the declaration which is made by the manufacturer corresponds to what's in the product. That's the first point. And that's a question of the application of the legislation. Each member state has to make sure that the products which are put on the market, whether the domestic products or imported products, correspond to the legislation. The second problem is in relation to consumer demand. And it's true that in different parts of the community, people have become used to different tastes and different products. And therefore, the companies are telling us, the industrial companies are telling us, that they produce because of consumer demand. And therefore, it's important that conferences such as today underline the importance of healthy nutrition so that consumer demand can change over time. I mentioned to you that the companies have agreed with the public health authorities on a gradual reduction of some of the more difficult nutrients in food products such as salt, sugar, trans fatty acids. And if all companies do a reduction at the same time, this results in an overall increase in the health quality of the food.
So there are different aspects here. There's the aspect of the legislation and making sure that the product is properly declared and corresponds to the label on the product and to the legislation. And that's really a responsibility of the member states. But finally, as the Ombudsman said earlier on this morning, the right of citizens to actually know what they're consuming is very important. And if citizens discover that the product does not correspond to what is being marketed, then they have to have the possibility to raise that with the authorities, and the authorities have to follow that up. Thank you, Mr. Ryan. Да, заповядайте. Добро утро, Лидия Велкова от Радио Вокс. Аз имам два въпроса, един е към господин Райан и един към госпожа Начева. Mr. Ryan, it is said here today that the discussions of the experts today will go into a discussion of the council and potentially a decision. And it's particularly my question around the issue of marketing to children, which hasn't been raised in this press conference yet. Does the council intend on moving beyond the self-regulatory measures that the European Union has for the industry on marketing to children, or would that be retained as a measure? И втория въпрос дали да задам или да изчакам за отговор? Моля ви да зададете и него. Госпожо Начева, в закона за храните, който беше приет на първо четене в парламента, се говори за нездравословни храни. Министерството на здравеопазването има ли позиция за това какъв профил ще приеме за какво значи нездравословна храна? Дали това ще бъде профила, който Световната здравна организация е приела за храните на световно ниво? Съжалявам, колежки, че се намесвам, но в закона за храните няма такъв термин, няма такава алинея. Да, извинявайте. Може би, вероятно, храни, някакъв които груп документ, допринасят но за нездравословно хране. Мистер Райан, could you please stop? Thank you. I think the discussion at the moment is taking place in the context of a revision of the directive on audiovisual media services. Okay. In other words, television, but also internet. And it's very important that in the context of these media, vulnerable populations are particularly protected. And we in the Commission have proposed that there should be specific rules in respect of the advertising or marketing of foods which are high in fats, sugar or salt, and which could be seen by younger populations or younger audiences. And this also applies to alcohol, by the way. We have specific proposals regarding alcohol. So this is part of the discussion at the moment of the revision of the Audiovisual Media Services Directive. But the directive provides for voluntary codes of conduct. And I think the discussions which are taking place in this conference and which will also be discussing the issue of marketing to children will feed into the development and the management of those voluntary codes of conduct. In other words, the Commission is proposing as part of the legislation that the system should be based on voluntary codes. Mm-hmm. And this type of conference, which emphasizes the importance of controlling the marketing of certain food products to children, as part of our nutrition policy and as part of our fight against childhood obesity, will feed into the development of these codes of conduct. I might say that we already have many of these codes of conduct with industry. For example, the European Pledge, which reduces the advertising of certain products to children at certain times of the day on television, for example. Thank you. Thank you. Ето това, колежки, е вкарано в закона за храните на България. Благодаря ви. Това, което мога само да допълня, че самия факт, че това е един от приоритетите на нашето председателство, че се провежда толкова открита дискусия с едни от най-добрите представители на европейско ниво по тези проблеми, че сме представители на три министерства, в това число и образованието, показва, че нямаме формален подход към проблема. Да премине този форум и да спрем да мислим по него. В хода на председателството ние наистина ще подготвим конкретни документи, насоки, промени, съобразени с насоките, които се работи на европейско ниво. Благодаря.
Благодаря, госпожо Начева. Има ли други въпроси? Не виждам. Такъв че благодаря на всички ви за вниманието. Благодаря и на господин Димитров, госпожа Начева и господин Раев. Thank you.